Бащата на медицината Хипократ е казал: и нека храната бъде вашето лекарство, а лекарството ваша храна. Това е златният ключ към здравето, който източната медицина използва от хилядолетия, именно за това нейната ефективност е неоспорима и до днес. Ежедневната поддръжка на здравето, която наричаме профилактика, означава янин баланс. Грижа за пълноценното захранване на всяка наша клетка, за което се грижи боровия прашец марка Годжен, и качественото изчистване на кръвта, лимфата и междуклетъчните пространства. Задача, предоставена на великолепния коктейл от екстракти на бамбукови листа, семена на касия, оптосифолия и плод помело. Това уникално съчетание от съставки, които компания Нова Ера събира в този природен коктейл, оказва неповторимо благотворно въздействие върху здравето. И сега ще се запознаем по-подробно с всяка една от тези природни храни. Екстракт от листа на бамбук Лафатерум грациле. В източната медицина здравето означава янин баланс. Ян захранването, силата, енергията е боровия прашец, а ин охлаждането, детоксикацията, информацията е бамбукът. Бамбук Лафатерум грациле. Сред многото видове бамбук този се отличава пред китайските учени благодарение на мечето, символ на тази държава – пандата. От своите наблюдения те стигат до заключението, че пандата има напълно здрава и перфектно работеща кръвоносна система, сърце и чиста лимфа. Това е така, защото екстрактът от бамбукови листа съдържа съчетание от полезни нутриенти, вещества и специфични съединения като флавоните, които го правят мощен синергичен биоантиоксидант. Ценните витамини, минерали и ензими го поставят на първо място в грижата за сърцето и съдовете. А хлорофилите в бамбука се явяват достоен заместник и помощник на хемоглобина в човешката кръв, доставяйки нужните количества кислород до всяка клетка в тялото. Това прави екстракта от бамбукови листа незаменим в профилактиката от сърдечно-съдови и белодробни заболявания, като емболии, инфаркти, исхемии, пневмонии, бронхити, както и проблеми с микроциркулацията в главния и гръбначния мозък и дегенеративните процеси в тези зони, като деменции, Алцхаймер, Паркинсон, инсулт и много други. Вторият компонент в този коктейл е касия оптосифолия, наричана още китайска сена. Тук ще подчертая, че това растение е много по-различно като качество и въздействие от познатата ни билка майчин лист, която още наричаме сена. Китайската сена или касия оптосифолия е богата на витамини А, Б, С, Е и К. От минералите в касията присъстват цинк, натрий, магнезий, калций, калий и желязо. Екстрактът от семената на растението подобрява обменните процеси, способства за извеждането на излишните течности от тялото, стимулира храносмилателните процеси, подобрява апетита и изчиства организма. А тези свойства препятстват появата на възпаления, отоци и запек. Семената от касия имат изразено противодиабетно въздействие. Те облегчават действието на инсулина в черния дроб, намаляват кръвната захар, както и усложненията на кръвоносните съдове при диабет. Касия съдейства за разтварянето на атеросклеротичните плаки в съдовете, нормализира липидите в кръвта и тромбогенезата, подобрява микроциркулацията и захранването на мозъчните клетки с кислород, което е една прекрасна превенция от сънна апнея, депресивни състояния, страхови неврози и деменции. А добрата микроциркулация гарантира и по-малко болкови синдроми, особено тези в ставите. Екстракт от цитрус максима или цитрус грандис, наричан още помело. Родното място на този природен лечител са плодородните земи на Китай и Индия. Той стои на сериозна почит в трактатите на източната медицина като природен лечител, а в нашите народни приказки главните герои са ходили през 9 планини в 10-та, за да вземат 3 златни ябълки, т.е. плодовете на помело. Именно тези цитрусови плодове са описвани като силно търсени от крале и императори заради техните лечебни свойства в средновековната история на Европа. Помелото е богато на флавоноиди, полифеноли, кумарини, лимоноиди, алкалоиди, каротеноиди, включително лутеин, зеаксантин, есенциални масни киселини, витамини С, В1, В6, фолиева киселина, минерали калий, натрий, калций, фосфор, както и пектини и фибри. Доказаните здравословни ефекти на помело са много, но най-важните от тях са, че помело е силен антиоксидант, който неутрализира действието на свободните радикали.
Той има силно и изразено противовъзпалително действие. Препятства заселването и размножаването на редица патогенни бактерии, вируси и гъбички в човешкото тяло. Изчиства канцерогенните вещества, тежките метали и други отрови от организма и по този начин препятства мутацията на клетките и развитието на тумори. Стимулира секрецията на смилателните сокове в стомаха и панкреаса и доказано намалява озахаряването на протеините, която е характерна при диабет и е в основата на усложненията от това хронично заболяване, а това е един изключително рядък и много важен ефект. Помело регулира и поддържа функциите на чернодробните клетки и така нормализира обменните процеси в тялото. Благотворно влияе върху здравето на сърцето и кръвоносната система, като укрепва стените на съдовете, подобрява микроциркулацията и тонизира сърдечния мускул. Той стимулира нормалната проводимост на нервната система. Има антиепилептични свойства, а есенциалните масла в това растение изключително силно повлияват емоционалното състояние, стимулирайки позитивните емоции и така се регулира устойчивостта ни на стрес. Както виждате, това е наистина уникален, синергичен коктейл, чието съставки подсилват взаимно свойствата си. Поддържат оптимално както клетъчното захранване, така и детокса на цялото тяло. Но най-вече този коктейл възстановява здравето на сърцето, кръвоносната и лимфната система, стомашно-чревния тракт и панкреаса, черния дроб и жлъчния мехур, белите дробове, нервната система, ендокринната система. А кой може да го приема? Всички хора от ранна детска възраст до преклонни старини. Продуктът е нетоксичен и може да се приема ежедневно и безсрочно, дори във високи дози. Препоръчителният профилактичен прием е 2 пъти по 3 или 2 пъти по 5 таблетки дневно, а за по-специфични здравословни състояния се обръщаме за консултация към програма Доктор на себе си. Ако имате въпроси или колебания, в случай, че сте бременна, кърмите, имате малки деца до 6 годишна възраст, имате обилна менструация или сте човек претърпял скорошна оперативна интервенция, винаги може да се консултирате с специалистите по здраве на компания Нова Ера, нашите лекари и нутриционисти. На практика коктейлът от екстракти на бамбук, семена от касия и помело има изключително нежно и благотворно въздействие върху здравето. Това е гарантирано от учените и медиците на компания Нова Ера, разработили цялата гама храни на държавната китайска компания за здраве Нова Ера. В тяхна подкрепа застават и всички световни институции по здраве и храни, за което компанията е получила всички възможни сертификати за качество в цял свят. И така, Ян и Ин баланса означава оптимално здраве за всеки. Бамбука е Ин енергията, а боровия прашец Ян енергия. А ако все още не знаете за боровия прашец с марка Годжен, ви съветвам веднага да се запознаете с него чрез линка под това видео. И както казах, с помощта на тези две природни храни, боровия прашец и бамбука с марка Годжен, всеки човек може да захранва и изчиства всяка клетка, тъкан, орган в тялото си, като оставя в ръцете на организма си правилното дозиране и разпределяне на нужните хранителни вещества. Бъдете здрави и се грижете за себе си, защото профилактиката е много по-лесен начин от това да се лекуваме от болести. И помнете, споделяйте това знание, за да бъдем всички физически, душевно и духовно по-здрави. Да живеем дълго и в отлично здраве!